Марто, с какви очаквания заминавате за този първи мач в Европа? Настроението е доста добро в нашия лагер. Очакванията са да постигнем един добър резултат в първия мач. Да не забравяме, че това е турнирен двубой и естествено да отстраним отбора. Кое е най-важното според теб в тези битки, турнирните мачове? На първо място се вложиме на 100%, спазваме тактическата дисциплина, която изисква старши треньора и когато ни се отдаде шанс да вкараме гол. За класата и силата на съперника Ружен Берок? Те са добре физически сложен отбор, но мисля, че ние сме по-класният отбор. Смяташ, че Левски е подготвен за старта на сезона, с оглед на това, което тренирахте, това, което се случи като селекция от клуба? Да, при нас нещата всеки един ден се случват по-добре и мисля, че сме готови, да. В контролата срещу Ян Бойс, когато играх по централен защитник, чувстваш ли се добре на тази позиция? Готов си да играеш там, ако се наложи пак? Нямам проблем да играя където ме сложи старши треньора. Опитвам се да изпълнявам указанията му и давам всичко от себе си. Така че където разчита, там ще играя. Няма проблем за мен. Има ли по-специални разговори с теб преди факта, че Петър Купчев беше много класен защитник? Със сигурност може да ти каже нещо ценно. 2-3 съвета ми даде и това е. Няма да ги кажа. Не, те са такива общи футболни, нищо по-конкретно. Кажи ми, има ли вълнение във вас преди мачове от евротурнирите? Повечето играчи именно тези моменти чакат. Да, разбира се. Все пак започва първенството, започват мачовете в Европа. Нормално е да има вълнение. Трябва да се справим с това нещо и да покажем най-доброто от нас. Ти дойде през зимата, вече чувстваш ли се по-адаптиран към Левски, към типичното напрежение, което винаги витава около този клуб? Да, чувствам се по-добре. Имах нужда от известно време за адаптация. Аз самия го усетих това нещо, но вече се чувствам на 100% и съм добре и физически, и психически. Това, че във втория матч Левски няма да има публика, сигурно е огромен минус за вас и смяташ ли да компенсирате сега, когато ще има и ваши привърженици? Да, разбира се. Естествено е, че по-добре да играем пред пълен стадион на втория матч, но се радвам, че сектора с нашите фенове в Словения ще бъде пълен и... Равният резултат в първия матч влиза ли в сметките ви? Не сме си говорили за резултат. Ще отидем и да постигнем един добър резултат. Дай Боже да биеме!